Здравейте, хора! Реших да записвам тук, защото Аскефен, не знаем защо, реши, че няма да ми позволи да направя в Аскефен. Защо не? Искаше ми се просто да ви пожелая весели празници, които всъщност свършат. И да ви пожелая да имате една прекрасна година. Да сте наистина щастливи, защото не може да виждам тъжни хора. И наистина искам да видя малко истински усмивки. Искам да казвате истината и да сте откровени. Искрено ви го пожелавам. Искам да имате много, много прекрасни моменти с приятелите, роднините и с когото там искате. Искам да наистина да повярвате, че можете да направите нещо, защото наистина вие можете. Всеки един от нас може да направи всяко нещо, което иска. Стига да има желание и наистина да го иска. Искам да сте по-смели в действията си и думите си. Искам винаги да вярвате във възможностите си, защото вие можете. Искам всеки един от вас да мечтае високо и да сбъдва мечтите си, или поне една за тази година. Искам да наистина сте щастливи. Това според мен е най-важното и да се чувствате свободни. Това наистина няма по-хубаво нещо. Така че искрено ви го пожелавам и да, нека имате прекрасна година.